Основните елементи на йогата са мир и спокойствие на ума, степен на висше съзнание, любов и състрадание към другите, степен на дълбочинност на връзката с вътрешния аз. Физическите упражнения в йогата се наричат асани. Първият асан, който групата ще представи, се нарича пеперуда. Този асан подобрява гъвкостта в областта на слабините и таза, подпомага червата и чревната перисталтика, премахва умората от дълги часове на седене и ходене. Следващия асан е масинедрата. Асаната има много полезно въздействие върху гръбначния стълб и коремната кухина. Тонизира и засилва гръбната мускулатура, подпомага коригирането на гръбначни изкривявания и прекомерното затлъстяване. Има благотворно влияние върху нервната система. Асана дърво подобрява баланса, укрепва и тонизира краката. Също така тонизира ръцете и раменните мускули. Четвъртия асан, който групата ще представи, се нарича триъгълник. Тя е отлична подготовка за дихателните упражнения. Огъвкавява гръбначния стълб и засилва гръбните мускули и коремна преса. Петият асан, наречен мост, осигурява облегчаване от болки в гърба, укрепва краката, раменете и врата. Също така масажира и разтяга коремните органи. Шестият асан се нарича свещ. При това положение на тялото се стимулира функционирането на всички центрове на главния мозък. Усъвършенства работата на всички органи и функционални системи в организма. Също така подобрява показателите на работата на сърдечния мускул. Последният асан се нарича рао. Той действа върху целия гръбначен стълб и увеличава гъвкостта му. Има освежаващо действие и подобрява оросяването на мозъка. Има благоприятен ефект върху кожата на лицето. Този асан се бори с излишните килограми. Характерно за йога практиката е вторият етап, наречен релаксация. Тя е приятен и здравословен метод. Йогийската релаксация е концентрирана форма на почивка. С глава на изток или север, в позата шавасана. С крака леко раздалечени, ръцете близо до тялото, но не го опират, с длани обърнати към тавана. Главата е по протежение на гръбначния стълб. Затворете очи, отпуснете лицето, нормализирайте дишането. По време на практиката е желателно да бъдете съвсем неподвижни, като се опитаме да оставим във всяка една част следа от отпуснатост и топлина. Отпуснете се и слушайте музика. Слушайте музика и моя глас. Вие сте далеч от вашето всекидневие. Забравете за всичко, което се е случило през деня. Отпуснете се. Отпуснете се. Отпуснете се. Участниците от клуба ще покажат два основни вида дишане. Първият вид е пълно йогийско дишане. То намалява безпокойството и стреса, подобрява метаболизма, издръжливостта, противодейства на проблеми с синусите, облегчава мигрената и подобрява храносмилането. Другия вид се нарича алтернативно дишане. То става чрез смяна на ноздрите и води до подобряване на кръвообращението, помага за изхвърлянето на токсините и стимулира мозъчната дейност. Медитацията е четвъртият етап от йогата.
В медитацията се използва звука Ом. Ом е вечният свещен звук. Това е звукова форма на универсално съзнание. То намалява стреса и създава подходяща атмосфера за йога практиката. Успокоява ума и позволява на радостта да се прояви. Пеенето в края на йога сесията носи дълбока релаксация. Това е клуба по йога от основно училище Кочо Честеменски с ръководител госпожа Стефанова. Въвеждането на йога в нашето училище повишава много качеството на образованието, усъвършенства се интуицията и логиката и ученикът напредва по-добре в училище. Учениците развиват силна памет, умеят да се концентрират и повишават способността си за учене.